Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Павел Павлов и днес ще си говорим за една информационна кампания, организирана от студентите по фармация в град Варна. Тя се нарича Билкова аптека и се организира за първи път. Резултатите от нея ще научим днес от организатора и координатора на кампанията. Здравей! Здравейте! Искам първо да благодаря на нашите партньори от Тао Дерма, също така и на ръководството на университета за помощта, която ни оказаха, на студентски съвет и на студентите от Асоциацията по дентална медицина и медицина, които също взеха активно участие в самата кампания. Тук сме се събрали, за да обсъдим резултатите, които получихме от анкетата. Успяхме да анкетираме над 200 човека, като резултатите говорят сами за себе си и потвърдиха нашата теза, че трябва да се провежда такава информативна кампания, тъй като над 75% от хората са отговорили, че използват билколечението за провеждане на лечение на даден здравословен проблем. Около 80% от хората пък са казали, че използват билките не само при здравословен проблем, но и при провеждане на профилактика. За съжаление обаче резултатите показаха, че източниците на информация, които използват хората, са главно три, а именно интернет, приятели и книги, вестници и списания, които по никакъв начин не са обвързани с здравеопазване. Така че, както казах, отново доказахме необходимостта от провеждане на такава кампания. Нашата идея е да я направим още по-мащабна. Така че... Страхотно, поздравявам ви, за това искам да попитам до каква степен може да вярваме на интернет, що се касае за билки, лечение, рецепти. Всъщност, за съжаление, можем да кажем, че интернет е нож с две остриета, тъй като със всеки един изминал ден, може би всяка една секунда, дори информацията в него става все по-богата, но пък едновременно с това, право пропорционално бих казала дори, не можем да разчитаме на нея, тъй като всеки един от нас има възможност да публикува информация, независимо дали сме здравни специалисти или не, именно там се крие опасността. Тоест, най-добре към днешна дата си остава наистина информацията да бъде получена от здравен специалист. Не мога да не попитам също и как така се роди идеята да организирате точно такава кампания и да я наречете по този красив начин Билкова аптека. Всъщност идеята дойде много естествено. Както може би вече сте разбрали, инициативата тръгва именно от студентите по фармация. Както също знаете, в курса на обучение ние изучаваме 2 години и половина именно морфологията, съдържанието на биологично активни вещества в самите растения. По други предмети пък изучаваме по какъв начин да изолираме тези вещества и как да ги влагаме в лекарствени форми. Тоест, определено доста естествено е идеята да дойде именно от нас. Колкото до заглавието, мисля, че не може да се измисля по-подходящо заглавие, което казва кратко, точно и ясно каква е идеята на самата кампания. Знаем, че тази кампания е организирана благодарение на Асоциацията на студентите по фармация в град Варна, със съдействието на Студентски съвет към Медицински университет Варна и Асоциацията на студентите по дентална медицина във Варна, нали така? Точно така. Искам да ви попитам, студенти от кои специалности взеха участие в тази информационна кампания? Студенти взеха участие не само от фармация, взеха участие от факултетите по медицина, дентална медицина. Аз съм щастлив всъщност, че взеха участие и колеги от медицински колеж, от всякакви специалности. Имахме колеги, които изучават специалността медицински лаборант, най-различни специалности общо взето, дори такива, които... Може би не са свързани точно с даването на консултации по повод билколечение, но въпреки това студенти решиха да участват, за да научат нещо сами за себе си и да бъдат полезни на своите близки. Сигурно и ръководството, и вашите преподаватели са много горди с вас, защото вие сте едни наистина много дейни студенти. Благодаря ви за отделеното време и ви пожелавам успех и дано тази кампания стане национална.